Отново сме на път и напускаме остров Сеня. Караме към Лофотенските острови, защото времето се развали доста. Стана облачно 100%. Дават го и да вали, няма смисъл да си губим времето тук. Пътя е доста тежък до Лофотен, около 350 км и искаме да вземем някакво разстояние. На около 160 км е газ станцията, на която трябва да заредим газ за отоплението и целта ни е поне до там да стигнем. Дават го за около 3 часа, 3 часа и 15 минути да стигнем до там. Доволни сме долу-горе от Сеня. Не видяхме северно сияние, по-точно видяхме снощи, но то беше в една мъгла, не ставаше за снимки. Надяваме се на Лофотенски острови да видим северното сияние, да го заснемем и да го покажем. В крайна сметка си изкарахме много добре тук, доволни сме от снимките през деня, есента беше перфектна. Ще се включим пак живот и здраве от Лофотенски острови. Слапичка. Добро утро от град Харстад. Тук с нощи нощувахме. Градчето се намеря по пътя от Лофотенските острови за остров Сеня. Избрахме този град за нощувка, защото тук е единственото място, където може да заредим газ. Откак сме тръгнали от България, все още не сме зареждали никъде газ, а с газ се отопляваме, готвим и тук ще изчакаме да стане 9 часа, за да отвори тая газ станция, поне да има с кой да се свържим по телефона, ако стане проблем, защото с нощи пробвахме, направихме опит да заредим, взимаха 600 крони, но газ така и не пусна. После върнаха парите, но това нас не ни устройва. Лео, как си, моето момче? Добре ли си? Добре си. Да. Спинка. Тръгваме към газ станцията, дано имаме късмет да заредим газ. Свършихме си работа тук. Изпече слънцето, всичко е перфектно. Сега ще пробваме пак да заредим с някакъв човек от местната станция, защото с нощи, както знаете, не успяхме. Стана опашка за газ. Единственото място, където може да заредим газ. Да видим дали сега ще се получи. Има газ, ще заредим. Да видим сега. Всичко е наред. Заредихме 22 литра за 307 крони. Това е. Тръгваме към Лофотенските острови с газ. Доста силна буря се изви пред нас. Морето бушува доста сериозно, но караме бавно, нямаме бърза работа. Паркирахме се тук. Доста лошо време, вали, ветрове, но така е. Когато искаме есенно време в Норвегия, така се получават нещата. Иначе сме си паркирали точно до един фьорд, вали дъжд, през 5 минути се променя времето, отзад мен тук се разкъсва небето, изобщо доста динамично. Норвежко време. Веси готви макарони с месо, с кайма. И ще хапнем, ще пинем и ще продължим пътя си към Лофотен. Заваля доста сериозно, прибирам се. Ще хапваме вече. И Лео се чака лекарство от сутринта, не сме го дали. Ето нашия обяд.
скромно, но от сърце. Ето тук сме. Времето се поправи, даже започва да има и синьо в небето. Голямо щастие. Отиваме да разходим Лео, защото му се пиша. Да видим. Ние се чуем, защо не слуша, на него просто му се пише. Айде бързо, бързо, бързо. Тук през 5 минути се мени времето. Синьо небе, в момента дъжд, доста динамично небето. Но ще изчакаме още малко и ще тръгнем за Лофотенските острови. Тук, където сме паркирали, има и някакъв водопад, който се влива в Норвежко море. Добро утро от сърцето на Лофотенските острови Рейне, Саркисьой и Хамной. Намираме се на Сакрисьой. Зад мен е може би най-снимата къщичка в селсата тук. Сутринта станахме за изгрев. Изгреване беше кой знае какво, но беше интересно, красиво. Снощи успяхме да заснемем северното сияние след толкова дълго чакане. Не беше уау, но все пак се отсвети небето в зелено. Беше интересно. Стояхме до към 1 часа. Сутринта станахме за изгрев към 6:15. И така, ще пием сега кафе, ще поснимаме отново, ако даде възможност, и ще се разходим в района. Времето се оправи, изпече слънце и ние сме на една от най-хубавите гледни точки между Саркисьой и Хамной. Къщичките отзад, долу в морето и планината отзад, по-точно скалата. Доста интересни снимки стават от тук. Най-хубавото е, че слънцето пече точно където трябва и огрява доста добре скалите и къщичките. Полетях и малко и с дрона. Общо взето сме доволни. Духа доста вятър.
Отиваме към гледката на Рейне, може би най-сниманото място на Лофотенските острови, на тая гледка. Там вече не може да се паркират автомобили и сме паркирали, за наш късмет, 2 автомобила излязаха и ние като кемпер се наместихме на тяхно място. Отиваме да поснимаме, защото облачността стана много, а това не ни радва много. Есен няма кой знае каква, може би е още рано, а може и да измръзне и да няма никаква. Имаме късмет с времето, доста добри отражения има, няма вятър, има и облаци, фотографско време, перфектно време просто за снимки. Издържа без да вали целия ден. Общо взето доста сме доволни.